Здравейте, приятели! Поредната пратка. Така, обемиста. Интересно ми е да видя какво е. Ето къде скривим. Маск. Да видим. Така. Ох, как са опаковали. Ще падне разопаковане сега. Рязани. Много бърза доставка. Може би не повече от 10 дена. Гледаме колко е, каква цена? $1. И да, горе-долу там е цената. Така. Така, досещате ли се вече какво е това? И Анонимус. Ето го. Цялата си красота. Доста добра пластмаса е изработена. Реалистично ли е? Според мен да. Добре е. Да, добра е пластмасата, гъвкава е. Еми, това е. Това получихме, видяхте го. Анонимус маска. Ако ви е харесало, абонирайте се и лайкове. Чао, чао, до нови срещи. Чао.